Алжирска салата от тефтера на нашите баби. Есента, затворена в буркан и съхранена за зимата. Чушки, батладжан, ароматна чесън. От една доза излизат 12 бурканчета от тези, които са половинките. Сега ще ви покажа как да си я приготвите. Необходимите продукти са 3 кг патладжан, 3 кг червена чушка, 3 кг зелена чушка и магданоз. Започваме като ги нарязваме на ситно. Нарязваме си чушките. Аз ги правя ето така. Патладжаните. Ето тук всички съставки: магданоз, червена чушка, патладжан и зелени чушки. Сега добавяме 200 грама оцет, но не повече от 200 грама. Аз съм сложила 180, много не обичам да ми е кисело, не знам дали ще сложа и цялото. 150. Шепа сол, ползвам само морска сол, така че няма да слагам друга. И ще сложа едната глава чесън, евентуално, ако преценя, че имам нужда от още, бих сложила и другата, но много не обичам подправки и аромати, така че мисля да се въздържа. Слагам чесъна с опаковките вътре, с ципичките, за да го варя по-лесно от самата машинка. Олиото, което ползвам, е препържено олио. В него слагам коричка хляб, за да разбера, че се е препържило добре. Ето вижте, ще махна хляба и тогава ще налея само 280 мл. Олиото е препържено, горещо и заливам продуктите.